Папчо, колко дървета имаш? Здравейте, хора! Аз съм правя някакво оцеляване. Колко дървета имаш? Много се скориш. Значи ще кажа ли? Да. Не може да се правят клипове под над 15 минути. Брат, гаси нещо. Имам 4 дървета. Падна! Нали много е такова странно. Едно виждам нещо, че ще ме уби човек. И аз помислих, че нещо ми пада отгоре. То наистина нещо Колко ми пада. дървета имаш? 4. Аз 7. 8. Сега ще почна да почупя малко по-бързо от тебе. What the fuck? Защо по-бързо? Така. Защото майке. Да, ти си правиш. Аз си направя, ако мисля. Че няма да си направиш. Майната ти. Колко дървета имаш? 9. Колко дървета имаш? Че колко имаш? Аз имам 10. Аз имам една ябълка. Аз нямам нали. Имам сняг. Браво. Искаш ли да имаме снежни топки? Да, от сняг се прави. В крафтинг. Добре. Той ми да снежни топки. Трябва чупата, брат. Имаш ли? Не. Да. Какво прави не ги... Ще убия Радо, да знаеш. Ще го убия. Колко снежни топки имаш вече? Че колко имаш? Имаш ли топки даже? Да. Колко? 11. Що много чесняка? А ти колко имаш? Ай, стига повече снежни топки. Че колко имаш? Аз имам много повече от тебе. Аз имам... Виж колко имам аз. Виж бе! Добре, видя. Нямаш повече от мене, със сигурност. Чупи ми се опатата. Твоята? Не. Чупи ли Да. се? Ах, маняк! Хич нямаш повече от мене. Да, имаш М. повече от мене. А? Да, сигурно имаш повече от мене. Аз бера, да знаеш, бера топки. На мене скоро няма да ми се счупят. На мене скоро няма да ми се счупи лопатата. Защото е каменна. Не, Що? защото са 2. И моите са 2. Колко лопати ти остават? Колко лопати ти остават? 2. Аз колко снежни топки имам? Няма да пиша. Аз не знам колко имам. Моля, виж колко снежни топки имам. Майко мила. Аз имам повече от тебе. Да. Мгм. Да, бе, сигурно имаш. Мгм. Я да видим колко имаш. Я натисна да видим колко имаш. Имал си повече от мене, сигурно. Имам с 2 повече от тебе. С 2 ли?
Чакай, поедеш дъвка ли имаш? Не. Радо. Той откъде я взе? Радо, откъде я взе дъвката? Дай си ми топките, бе! Бери още. Берем каквото си искаме. Скоро ще стане тъмно. А на мене скоро ще ми се щупи лопатата. А, на мен не е ли? Щупена е. Виж колко много топки имам, брат. Да. Ти колко сняг можеш да направиш? Ти можеш да направиш 40 сняг, аз мога 41. Ето едно доказателство, че имам повече от тебе топки. Скоро наистина не можем всички опасите. Бера си аз топките. Топките се бера от чурката. Мене са чупи лопатата. Аз имам 4 лопатици. Аз пък имам 10, пурата е яд. Браво, че имаше 10. Брат, не си ги хаби, нали знаеш, че тези неща ще ги правим на блокове? Да. Ще правим къща ли? Стана тъмно! Радо, че сега ли забеляза, бе. И аз сега забелязах. Тенци. Всеки знае, Радо. Добре. Всеки знае, че аз съм изпътен. Аз съм. Не си гепе от моя крафтинг тебъл, ей! Пък не се чупи. Заради тебе на мене ще да ми се щупи лопатата. Що? Защото помислих, че моята лопата се щупи. На тебе колко време ти е клипа? Не знам. 8:30. Не трябва да става по-дълъг от 15 минути. Трябва да стане 15. Нали? Може и по-малко. Искаш телефона. Не! Радо, ако не мокнеш, няма. Ако не мокнеш и таблета няма да ти дам. Таблета е обащна му. Той със сигурност няма да мога да дам. Аз имам повече топки от тебе. Да, бе, да. Да. Колко я да видим на крафтинга? Колко блока можеш да направиш? Къде е крафтинг? Ето. Колко блока можеш да направиш? 70. 71. Ти береш ли? Да. Почваме. Ти сега ли почна да береш това? Колко лопати има? Не знам. Чупи ми са пак лопатката. Ти колко лопати си направи? 15. Иди за разходиш. Всичките. Да. Ти си изразходил 15 лопати, аз съм изразходил 5. Преди да береш малко. Защо? Така. Да проверим кой колко може да взе, кой колко може блока. Да видим кой повече има. 92. 72. 90. 90. Ай, стига да берем, искаш ли? Добре, аре да си направим блоковете.
Блокове! Ти колко ябълки имаш? Аз нямам нито една. Аз имам една. Нека ми падна от твоето дърво. Свършиха ми. Свърших аз. На мене ми останаха още такова. Чакай, аз трябва да си взема още едно такова. Още една топка. Аз съм много. Сега е момента да правим топките. Зомби махаха. Брат, ай да правим топки. Аз не искам. Аз отивам да търся някаква поляна, не на сняг. Следиш ли ме? Паднах дупка. Даже тук има топки. Да, те са моите, аз ги събрах. Аз ги направих. Чакай, ма. Брат, спирай клипа. Що? 12 минути. И как се спират? Спрях го. Спрях го! Ето, спря го сега. И чо, хора!